Здравейте с новините по света и у нас. Кандидатът на Демократическата партия Джо Байден си осигури 253 електорални гласа срещу 213 за Доналд Тръмп. Действащият президент печели в 23 щата, сред които Тексас, Охайо и Флорида. Броенето в още няколко щата продължава. Сред тях е ключовият Пенсилвания, който ще осигури 20 електорални гласа. Джо Байден почти сигурно печели и щата Мичиган. В кратко изказване кандидатът на демократите не обяви победа, но вярва, че след приключване на броенето успехът ще е на негова страна. След една дълга нощ на броене е ясно, че ние печелим достатъчно щати, за да получим 270 електорални гласа, които са нужни за спечелване на президентския мандат. Не съм тук, за да обявя победа, а за да съобщя, че когато завърши броенето, ние смятаме, че ще бъдем победители. Щабът на Доналд Тръмп оспорва резултата в Мичиган, но също в Уисконсин, Джорджия и Пенсилвания. Обявихме победа в Пенсилвания. Демократите знаят, че единственият начин за победа е измамата. Консултирахме се с всички наши юристи. Ще заведем дело в Пенсилвания. Срамно е, че трябва да го направим. Но това е яростна корупция. Губернаторът на Пенсилвания Том Улф обеща, че всеки глас в щата ще бъде преброен и определи като грешка изявлението на Тръмп, че печели там. Щабът на Тръмп внесе иск за спиране на преброяването на гласовете в Пенсилвания. Това е напълно погрешно. То противоречи на основните принципи на нашата демокрация. Избирателната активност на тези избори е близо 66,9%, най-високата от 120 години. У нас за втори пореден ден над 4000 нови случаи на COVID. Данните на един информационен портал за денонощието показват 4054 души с коронавирус. При направените 13203 теста това означава, че близо 31% от изследваните са се заразили. В болница остават над 3100 пациенти, излекуваните са 403-ма. От началото на епидемията 1466 души са загубили живота си, като само за денонощието те са 54-ма. Разпространението на епидемията с все по-бързи темпове налага реорганизация в работата на болниците. В София 6 големи лечебни заведения ще трябва да преобразуват цялата си дейност, за да отделят нужния брой легла. Болница Пирогов вече обяви, че днес предстои да го направят поне частично. Предвижда се и да бъдат определени хотели за поставяне под карантина на заразени хора. От бранша са готови да се включат в борбата с коронавируса, но при определени условия. Готови сме, още повече ще помогнем. Но, тук има едно но, бързо и незабавно, ако става въпрос за зимни хотели, незабавно Министерството трябва да покани желаещите да седнем на масата на преговорите, защото, както знаете, в тази пандемия останахме без ресурси. Авансово трябва да се приплати и в рамките на 10-20 дни да започнем да действаме. Според нас е на база 2019-та, трябва да се види какъв е ресурса, който или какъв е оборота, който сме направили. На тази база трябва да стъпим, за да решим как да започнем. Италия въвежда вечерен час на национално ниво. Карантина отново ще има в някои региони, включително Милано. Министър-председателя Джузепе Конте подписа ново постановление, с което се налагат нови ограничения срещу разпространението на COVID-19. От днес до 3 декември ще има вечерен час от 22 до 5 часа сутринта. Допълнително улици и площади, където има риск от струпване на хора, ще бъдат затварени. През празнични дни няма да работят големите и средни търговски центрове, затварят музеите и атракционите. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на По света и у нас във Фейсбук. А дали ни очакват дъждове тези дни, ще разберем сега от Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! Днес преди обяд ще бъде по-често облачно, но пък вероятността за валежи е малка. Подробностите вижте сега в прогнозата.